При застъпване на работната ми смяна ми се обади дежурния и ме прати в едно село Провадийско да окажа съдействие на колеги. Значи през нощта около 2 часа е получен сигнал от възрастна жена, която е била нападната от неизвестно лице. Удрена е с някакъв предмет в тъмното неизвестен. Разбита я главата. И отидох на място и 10 часа след като се е случило това нещо, тръгнахме работа да работим по следа с кучето, като колеги от нощната смяна специално бяха дошли да покажат докъде са стигнали, защото през нощта е валял сняг и имало видими стъпки, по които са вървяли, но може би преди натрупването на снега в един момент вече ги изгубват. И докъдето бяха стигнали, ми посочиха. При разтапянето на снега, отдолу в самата кал, в началото имаше видими стъпки, които съответстваха на стъпки предполагаеми на извършителя. Там тръгнахме през едно поле, докато се виждаха стъпките. В един момент вече, когато не се виждаха, свалих кучето, пуснах го. Тръгнахме някъде около над 5 км. Стигнахме до някакъв разклон за 2 села. Кучето избра разклона, който е за определеното село. Там вече стъпки в един момент изобщо никъде не се намираха и разчитах изцяло на него. Оттам влезе в селото. Стигнахме до къща, на която се спря. Аз се посочих на колегите. Оттам продължи работа по следа, защото те кучетата, изобщо когато работят по следа, те не стигат до определено място, където нас не интересува, вървят там, където има следата. Значи то човек преди това, ако е излизал от къщи, ако е влизал, то допълнително си работи по следата. Оттам отиде до къща, на която се оказа, че е на негов роднина, на заподозрения, и при справка разбраха кои хора, кои лица живеят в двете къщи. Влезе се вътре, намериха се безспорни доказателства. Този човек, доколкото знам, преди това е имал алиби, защото е работено по лица, които са заподозрени, които имат афинитет към извършване на такива престъпления. Тогава вече си излязаха нещата и общо взето това е.